Да, безспорно е, че трябва да се подкрепи в момента, защото таксата ще скочи в космоса и няма как хората да си платят тази такса. Но не знам дали някои от колегите, или по-скоро колко от колегите са наясно, че за седми път ще се отложи въвеждането на този много по-справедлив принцип. С такава политика, с такива изказвания, трудно ще разширите лявото. Трудно ще стане голямото ляво обединение. Защото хората гледат, хората слушат и знаят, че ако сега плаща 100 лева такса смет, от 1 януари 26-та Гуцанов казва, ще плащате 1100 лева, уважаеми дами и господа. Не четете както дявола Евангелието, а наистина трябва да се направят нещата да бъдат най-добри за цялата ни страна. Принципа замърсителя плаща трябва да бъде приложен и е истински срам за всички кметове и за цялата изпълнителна власт, че все още не са готови. Този закон е в някаква степен и лобистки, защото ще облегчи фирмите, гражданите, ще им скочи таксата смет много. Ама много. Също така не трябва да се затваряме очите, че в ромските гета, какъвто и закон да приемем, те няма да изхвърлят бакука по начина, по който искаме да го направим в този закон. И кой ще плаща това нещо след това? И съм сигурен, че се напълни с незаконни сметища, ако го ведем в момента. Ако някой твърди, че в резултат на новата такса сметища имаме нерегламентирани сметища, то е хубаво малко да се разходи из държавата и да види положението в момента. Предложението е прието.